Неделя сутрин в Момчиловци. Цялото село е покрито от бял пухкав сняг. Какво по-хубаво от това да направим мазани колаци за закуска? Рецепта за момчиловски мазани колаци: 2 яйца, 300 грама кисело мляко, ложичка сода и ложичка захар, половин ложичка сол. Започваме като измерваме киселото мляко. Използваме домашното мляко на мама. Добавяме ложичка сода. Разбъркваме добре и го оставяме на страна да шуми. Чукаме 2 яйца в друга купа. Може да се разбъркат на ръка, но аз ще използвам миксер. Млякото вече е шукнало. Добавяме го към яйцата. Следва да добавя захарта и солта. Остана да добавяме брашното. Сипваме ложичка по ложичка, за да не станат бучки. Сбъркваме сместа добре. Тестото е готово. Получава се смес малко по-гъста от тази за палачи. Сипваме маслото в канче и го слагаме на котлона да се разтопи. Ще използваме плоча, но вие можете да го изпечете и на тиган. Маслото вече е разтопено и намазвам плочата. Започваме да разливаме колаците. Наблюдаваме повърхността за балончета. Когато повечето мехурчета се спукат, са готови за обръщане. Получава се прекрасен златист цвят. Ако вашите колачета стават прекалено тъмни, намалете силата на котлона. Мажеме обърнатата страна с масло, още докато са на котлона. Готови са! Вадим и мажем другата страна с масло. Изглеждат и ухаят вкусно. Време е да ги опитаме. Сладки от горски ягоди и вкусното мляко на мама. Ако и на вас ви хареса тази рецепта, харесайте и се абонирайте за канала.